правиш кадър. Да, добър ден. Добър ден. Къде отиваш? Аз малко отгоре. Колко време добор? Колко време? По 4 часа, но след 4 часа още ще отгоре. Така. Ние сме заведени с мехици. Мехици Една се правят коректно. сладко. Да, и аз мислям. Той Дани малко по-назад, ако искаш да не направим беля. Еми да ми дай тиква да няма страшно, има какво падна там. Не, то не да падне ми, да не ти отвориш. Ма няма какво да излезе да отвори. Много кръвче излезе там. Много румляк има за това. Че се трепеме, да се трепеме. Али видим тука. Дани фана надолу, не знам къде. Още 30-40 минути и сме на заслона. 5 часа. Работев 40 минути по-късно. 320 метра денизолация. Хайде да снимам двата Даника. Поснимаме малко от ниската част на Централен Балкан. Лайната, кравешките, европроектите тук. Нещо. Хижа мандрата, хижа тъжа в далечината. Общо взето това е тук. Скука. Има табела, ти не може да работят, защото там има табела. Ама има и дрехи. Не знам колко денизолация се качва, не погледнах. Ама всъщност 1400 ти казах. 1535 съм в момента. Най-хубавата гледка от заслон Ботев до хижа Мазалате е тая тръбичка. Напихме се като шарени крави на запой и продължаваме към Мазалата. Скаваротката. Отсреща утрешната цел.
Айде започвам изкачването на голям кадемлия. Или на малък беше, на малък. Или там каквото започва. Голям. Добре, голям кадемлия с изглед към Ботев. И целият маршрут от вчера. Вижда тъжа в далечината, не се вижда със сигурност. Тая мъртва постройка, кой знае какво е било и за какво се е ползвало. И всичко уникално.